44-ма абсолвенти от випуск 2017 на факултета по фармация към Медицинския университет във Варна получиха своите дипломи на тържествена промоция в фестивалния и конгресен център. Четвъртият випуск елитни магистър-фармацевти положиха клетва за вярност към професията и уважение към пациентите, присъствието на академичното ръководство, официални гости, роднини и приятели. Ректорът на университета, професор доктор Красимир Иванов, поздрави абсолвентите с успешното завършване. Скъпи дипломанти, през тези 5 години имахте възможността да се обучавате в един от най-добрите факултети по фармация у нас, с една от най-модерните бази, която тази година навършва 10 години от своето създаване. Така вие, драги абсолвенти, се превърнахте в една много важна и градивна частица от историята на този факултет, която тепърва предстои да се гради и надгражда. Вярвам, че и вашите бъдещи последователи ще бъдат толкова отдадени на науката, толкова уверени в нелекия път, по който са поели, колкото бяхте и вие, когато влязахте в аудиториите и учебните зали. Освоили безценни знания и опит от вашите преподаватели, вие сте напълно подготвени да излезете на пазара на труда, да бъдете конкурентно способни, да усвоявате своя професионализъм и да допринасяте за подобряване здравния статус на хората. Не спирайте да търсите истината и знанието, за да може да продължите уверено напред. Не спирайте да се учите и самоусъвършенствате, за да ставате все по-добри, каза още професор Иванов. Очаквам вие да бъдете следващите иноватори и проводници на научните открития. Във ваши ръце е бъдещия напредък на фармацията. Отличниците на випуска са 7. Те бяха удостоени с парична награда от ректора. Красен Тонев, който е пълен отличник, получи златен гален. Престижната награда се връчва за втори път. Тонев получи парична награда от кмета на община Варна. Казват, че пътуването от 1000 мили започва с първата крачка. Ние направихме тази крачка през 2012 година, когато избрахме Медицинския университет Варна. За щастие обаче не се наложи да изминем този път сами, а го извървяхме заедно с помощта на нашите преподаватели и родители. Скъпи преподаватели, позволете ми от името на випуск 2017 да изкажа нашата огромна благодарност към вашето дело. Благодарим ви, че бяхте неотменно до нас през годините. Благодарим ви, че не просто ни предадохте своите знания, умения и опит, но ни превърнахте в здравомислещи професионалисти. Всички отличници получиха от Българския фармацевтичен съюз сертификати и освобождаване от членски внос за година. Българският фармацевтичен съюз връчва чрез своя управителен съвет сертификат на факултета по фармация към Медицинския университет Варна във връзка с 75 години от учредяването на фармацевтично образование в България и, разбира се, във връзка с 10 годишнината на фармацевтичен факултет при МО Варна. Благодаря още веднъж. И честит! Наградата на декана на факултета по фармация на името на професор доктор Делчо Желясков за цялостен принос към факултета получи професор Красимир Методиев, а председателят на студентския съвет Божидар Касабов отличи най-активния студент на випуска Силвана Петрова. Абсолвентите от випуск 2017 на факултета по фармация на Медицинския университет Варна за правоспособни магистър-фармацевти. Шапни! Абонирайте!